правеше пранк на приятелката ми. Първо вижте какво правим. Не, бе, беше си с мама. Ама не успеем се. Не, малко ме съблява. Не, бе, нищо не правя. Пише си с мама, че... Добре. Добре. Да, да. Абе... Ние съмняваме. Не, бе, нищо не правя. Да, повърни на телефона. О, чакай. Това правилно ли? Амо. Не, защо е само бисквита? Кари! Това от тебе ли? Аз не съм моя. Опитай я! Ама седнете ли? Искам да изядеш. Аз не искам. На мен не ми Защо харесва. съм правила 72 бисквитки? Да, да. Брат, Да, ама мама ми пише, искаш да ти купя лава бер и аз казвам, о да, 50 хиляди стекове. Аре да снимаме видео, брат. Аз искам сега. Аре, брат, ще кажем да се абонират. Даже тя да образуваш. Казвам, аре, ще казваш мухи. Але. Казах една. Ани. Ти спой си? Имаш снимай матка. Аре, аз Нема заболя.